Консултативният съвет по национална сигурност се състоя тази седмица пред президента. Изводите от него пряко засягат работата на сектор сигурност. Анализ на изказванията и на събитията в международен план от последните дни правим сега с бившия директор на разузнаването, генерал Кирчо Киров. Добре дошли, генерале. Здравейте. Стратегията за национална сигурност някакси се наби на очи. Президентът толкова смело обяви, че тя е доста неактуална и защо не отговаря на събраните заплахи за сигурността. По-късно през седмицата при нас в студиото депутати от управляващата партия ГЕРБ обясниха, че всъщност стратегията е така доста добра написана. Единственият проблем е, че в целите е имало записано, че не трябва България да допуска по никакъв начин да стане арена на сблъсък на интереси, на големите сили. В крайна сметка това обаче се е случило и не зависело от нас. Доколко това е грешка от страна на тези, които са изработвали стратегията според вас или... Аз не мисля, че в случая трябва да говорим или можем да говорим за грешка. Стратегията, която беше изготвена в 2011 година, в чието изработване в онзи период съм участвал и аз, към това време беше един балансиран документ, стратегически документ. И тя отговаряше на повелята на своето време. Друг е въпросът, че за 6, вече 7 година, средата за сигурност се промени много, светът се промени много, възникнаха нови обстоятелства, възникнаха нови предизвикателства, възникнаха нови заплахи. Това е общо казано. Конкретно обаче, какво ново трябва да бъде записано в тази стратегия според вас? И това налага, изводът, който искам да направя, е, че това налага актуализиране на стратегията. Аз не мисля, че е необходимо да се пише или да се твори съвършено нов документ. Просто стратегията като един балансиран в общите си постановки документ следва да бъде актуализиран към съвременните заплахи. Конкретно, кажете, какво трябва да бъде направено? Ето, например, да изходим от това, което казаха депутати от ГЕРБ, които са и от Комисията по отбрана. Кажете, как и по какъв начин трябва да се преформулира нашата цел да не ставаме арена на сблъсък на чужди интереси? Какво може да се направи? Ние очевидно сме доста малки, за да го предотвратим. Едва ли България може да до такава степен да влияе върху международната среда, върху международната обстановка, че да променя стратегическите интереси на големите държави, на международните сили. България трябва да съобразява своите възможности, своите интереси в рамките на съюзите, в които членува, и с това трябва да бъде съобразена стратегията. Що се отнася до това дали България е арена на сблъсък на чужди интереси? Да, България е арена на такъв сблъсък, но това не е нито от вчера, нито от онзи ден, и България не е единствената страна, която, на чиято територия, в чиято сфера се развива определен сблъсък на такива интереси. Това е исторически обословено и има своето обяснение в годините. Дайте обаче да погледнем последната година. Какъв сблъсък видяхме тук на наша територия? На чии интереси? Например, аз съм сигурна, че вие сте наблюдавали внимателно и сте анализирали в детайли при това. Можем ли да откроим основните интереси, които се сблъскват тук при нас и начина, по който те влияят на взимането на политически решения? Ето, например, сега има ни много пари за превъоръжаване, които със сигурност ще бъдат политически решения. Несъмнено, можем определено да говорим за един, ако не сблъсък, то така съприкосновение на интереси между две велики сили. От една страна това са Съединените американски щати като водач и лидер на Съюза НАТО, в който ние сме членове. От друга страна това е Русия. От трета страна, разбира се, безусловно, това е Европейския съюз. Тези три големи мощни сили по някакъв начин упражняват своето влияние и развиват своите интереси и в България. България трябва да бъде в унисон с интересите на съюзите, в които членува, но не може да бъде и против Русия, която е всепризната световна велика сила и която има своите интереси в региона, в който ние се намираме, географски и вековно сме разположени да живееме. Така че ето, с този кратък пример, аз считам, че ние можем да отговорим на интереса на публиката, какви глобални интереси биха могли да се сблъскат на територията на една малка страна. България е малка до толкова, доколкото не може да влияе с скромните си възможности, икономически, политически и военни, върху световното развитие, но България представлява интерес със своето географско разположение, представлява интерес с възможностите, които дава за развитие на съюзнически интереси и на действия на
на силите на Съюза НАТО, в който ние сме активни членове, към един географски район, който се явява пресечна точка на интересите на всички велики сили. Успяваме ли да търгуваме обаче, образно казано, цялото това наше предимство, което току-що посочихте, за сметка пък на натиска политически, който ни упражняват отвън? Справяме ли се до момента, вашата оценка, във взимането на решение едно за сметка на друго? Трудно е да се даде категоричен отговор на такъв един въпрос, но обстоятелството, че ние сме членове на НАТО и на Европейския съюз, показва, че в една относително задоволителна степен ние се справяме с баланса между тези интереси. Тоест, ако изходната ни точка е това, че членуваме в тези съюзи, се справяме добре. Аз не споменах, че ние сме принудени да балансираме в своята политика и с един намиращ се на югоизточната ни граница тежък съсед, каквато е Турция. И тук нашата територия е сблъсък и на интереси, в които е включена Турция. Така че в този сложен конгломерат от интереси, мисля, че нашето ръководство през годините, държавното ръководство през годините и в лицето на президентите, които сме имали, и в лицето на правителствата, които каквито и да са били, от какъвто и цвят да са били, България по един относително задоволителен начин се е справила и бих посочил като пример едно много драстично обстоятелство. На западната си граница ние доскоро имахме война и продължаваме към днешна дата да имаме едно много сериозно напрежение. Напрежение свързано с политиката на Сърбия, напрежение свързано на югозападната граница с състоянието на Македония, напрежение свързано с обстановката в Косово, напрежение, където има достатъчно информация за наличието на ядра на глобалния тероризъм, напрежение свързано с Босна и Херцеговина. България съумя през всичките тези 25-26 години, колкото и ние да сме дълбоко самокритични, но съумя да премине своя преход до тука, без кръвопролитие, без драматични развития, които биха довели до тежки последствия за страната. Ето в този смисъл аз считам, че ние задоволително се справяме с баланса и с необходимостта от баланс, такъв какъвто е заложен в стратегията за национална сигурност. Каква висока оценка дадахте обаче и на службите, а и на дипломацията, и на държавното управление в момента? Успешно се справят според вас добре? Според мен да. Добре, и ние така се надяваме. Аз за това казвам при състоянието, в което се намира държавата във всичките тези периоди. Моята оценка е задоволителна. Задоволителна за момента. Добре, това, което се случва обаче, защото споменахте Западните Балкани, върви ли към успокояване на ситуацията предвид новото правителство в Македония? Все пак то ще бъде формирано от албанци и македонци. Една опасност, която неведнъж е била споменавана. Мислите ли обаче, че той път ще се успокоят нещата предвид заев, който е подкрепен очевидно и от Съединените щати, и от Европейския съюз? По-скоро Македония върви към едно бавно и мъчително излизане от тази тежка политическа криза, в която се намира от година и нещо. Може би две години вече. Близо две години. Но предпоставките за напрежение в Западните Балкани са много. И това, че Македония в днес или тази нощ или утре ще има правителство, не предполага категоричен извод, че напрежението в Западните Балкани ще бъде ликвидирано. Това е само един от аспектите. Но напрежението ще продължи да съществува в аспекта на албанския фактор и неговото желание за самообособяване, защото албанците по никакъв начин няма да се успокоят и няма да престанат да желаят своето така окрупняване, ако мога така да се изразя. И тъй като сме свидетели на сериозни интеграционни фактори, които са не само на по-низките нива, на нивата на, да кажем, на кметове на големи общини в различните държави, в които живее албанско население, но и на високо политическо ниво. Може ли Европейския съюз да овладее този процес и влизането в Европейския съюз на Македония и друга част от Западните Балкани? Единственото решение ли? Да си довършим мисълта. Да. В лицето на политически лидери, като Еди Рама и Хашим Тачи. Дълбокото ми впечатление обаче, за съжаление, е, че Европейския съюз е в недостатъчна степен
така ориентиран и в недостатъчна степен отделя внимание на процесите, които се развиват в Западните Балкани. Имам усещането, че Европейския съюз е твърде силно втренчен в по-сериозни проблеми на своето развитие, какъвто е Брекзита, каквито са отношенията с Съединените Американски щати, и вниманието към Западните Балкани е намалено или недостатъчно, така, недостатъчно сериозно концентрирано. Това е и една от причините обстановката в Западните Балкани да е такава, каквато е днес. Заговориха обаче много от вашите колеги и вече в Европейския съюз, така на високо ниво, Могерини, когато отиде там, се стигна до заветното изречение, което не беше дълго време споменавано, че интеграцията на Западните Балкани в Европейския съюз ще продължи. Нещо, което ние настоявахме от дълго време да бъде включено. Ето, че върнаха го отново в дневния ред. Въпросът обаче, дали това може да бъде единственото решение, предвид и конфликта, за който споменахте, между Европейския съюз и Съединените щати с Доналд Тръмп. Виждаме и Ангела Меркел, начина по който някак си се обтягат настроенията. Знаем за американското влияние сред албанците на Балканския полуостров. Смятате ли, че Европейския съюз ще успее да се справи с това, за което предупредихте, именно засиленото албанско влияние? Трудно ще бъде. Аз оценявам казаното от госпожа Могерини като едно добро пожелание и като една посочена перспектива за развитието на Западните Балкани, на Югозападна Европа. Но вижте, трябва да си даваме ясно сметка, че и в днешния ден ние сме свидетели на един стратегически сблъсък в региона на Югозападна Европа, и това е сблъсък между Русия и Съединените Американски щати. Обстоятелството, че Русия намира за свой съюзник и партньор на Балканите Сърбия, а чрез Сърбия се опитва да влияе върху обстановката в Македония. Тук ние сме свидетели в последните дни на едно развитие в ареала на сръбските и македонски специални служби. Какво се случва? Където беше показана ясно ролята на сръбските специални служби като канал за влияние върху обстановката в Македония чрез действията на високопоставен служител на сръбските специални конкретното служби. Конкретното събитие какво е, само ми припомнете? Присъствието на високопоставен представител на сръбските специални служби в онази сакрална нощ, когато беше нападнато и почти без малко разгромено Народното събрание на Македония. Действията на Сърбия чрез този служител и чрез свой депутат Мирослав Лазански, чрез ръководителя на сръбското малцинство и депутат в македонския парламент Иван Стоилкович. Всичко това показва, че Сърбия не е загърбила Македония и ще се стреми да я държи в своята орбита. Ето това са процеси, които не бива да бъдат подценявани, и те в значителна степен ще се явяват проблем за новото македонско правителство. Сблъсък директен между руски и американски интереси. А зад действията на албанския фактор практически стоят Съединените Американски щати. България и българските специални служби обаче, естествено, абсолютно неясно съм, че няма как да ни кажете, но все пак разполагат ли с достатъчно актуална информация за това какво се случва в Западните Балкани? Казано по друг начин, приоритет ли са Западните Балкани за разузнавателната ни служба? Знаете ли, аз имах реална представа за възможностите на нашето разузнаване, когато бях директор на службата, но и искам да се надявам, че тези възможности са запазени и развити. Тогава те бяха добри и осигуряваха на нашето държавно ръководство необходимата качествена и достоверна информация за всички процеси, които се зараждат и в перспектива ще се развиват в този регион. Освен всичко друго, българското разузнаване и българските специални служби по силата на географското разположение на България са ориентирани и стратегически поставени да работят в региона, в който ние се намираме, където са най-преките интереси на България, национални интереси на България, и политически, икономически, военни, териториални, географски и така нататък. Искаме се да вярвам, че днес нашето ръководство разполага с такава информация, но аз съм сериозно притеснен от един извод, който виждам е направен на заседанието на Консултативния съвет по национална сигурност,
за кадровото състояние на българските специални служби. Там са посочени, и аз видях в медиите, не като нещо строго секретно, са посочени проблеми от кадрови характер, които имат дългосрочен характер, от кадрово естество, което има дългосрочен характер, тъй като кадровото състояние на българските специални служби, на българската армия е за мен е най-тежкият проблем, който в момента съществува в сектора отбрана и сигурност и най-вече в сектора сигурност. Притеснително е, че например Държавната агенция за разузнаване е посочила 38% кадрови некомплект. Това е страшно. Това е много тежка диагноза. Трябва да кажа, от дистанцията на времето вече мога да кажа, че когато аз поех Националната разузнавателна служба като директор, аз я поех с кадрови некомплект от 63%, надхвърлях 63% и оставих с около 30% кадрови некомплект. Очевидно, тези 30% са се задълбочили, за да стане 36%. За да стигнат до 38, така 38. Както е посочено в... Притеснително е обстоятелството, че ДАНС информира за 33% некомплект. Особено притеснително е обстоятелството, че в армията официално посоченият некомплект е 20%, но практически публична тайна е, че той наближава или е около цифрата 30. 6000 кадрови военни. Места за 6000 кадрови военни. Проблема е в заплатите. Защо обаче така са нещата в разузнаването и контраразузнаването? Знаем, че там заплащането не е на нивото на 600 лева, колкото е в армията. Вероятно е малко по-високо. Защо? Защото няма желаещи, в което трудно се съмнявам. Ми е да преценя, защото няма подготвени хора, които да отговарят на изискванията. Мисля първо, че кадровата пропаст в разузнаването много трудно се запълва. И аз съм изпитвал затрудненията лично в този план. Много трудно се подготвят в рамките на 5 до 8 години нормално един добър оперативен работник, един офицер-разузнавач. Същото с еднаква сила важи и за ДАНС и другите специални служби. Военното разузнаване в частност също има този проблем. Това е от една страна. От друга страна, не трябва да си заравяме главите в пясъка и да се скриваме пред обстоятелството, че тези служби хронично са недофинансирани и това намалява тяхната привлекателност и възможностите за кадрово и техническо и технологично обновление. Не трябва да се затваряме очите пред обстоятелството, че има сериозни опити специалните служби да бъдат използвани в политически план, вътрешно-политически план преди всичко. Кои от специалните служби? Предполагам, че ДАНС имате предвид, тъй като разузнаването по закон, мисля, че няма отношение към... Ще се въздържа от конкретизация, но такива моменти са факти. Разузнаването се е намесвало във вътрешно-политически процес. Добре познаващите обстановката в сферата на сектора сигурност са наясно с тези неща, затова ще се въздържа от конкретика. Но... Прозвуча интересно. Знам, че не искате да коментирате повече, но нали по закон няма право всъщност да работи на територията на България? Разузнаването не работи на територията на България, но има един специфичен момент, който се казва от територията на България. И тук могат да настъпят много главоблъсканици и много така некомпетентни изводи от тази постановка. Всъщност, всяко едно разузнаване, външно разузнаване, независимо на коя държава, е възникнало като разузнаване от територията на своята страна, до тогава, докато не са намерени форми и методи, то да изнесе своята дейност извън територията на своята страна. Това в пълна сила важи и за българското разузнаване в двете му разновидности, ДАР и служба военна информация в тяхната история, която аз имам така претенциите да познавам добре. Казвате, че тази вратичка всъщност се използва успешно и в момента и от военното разузнаване и от ДАР. Зная, бил съм свидетели на опити за политизация на дейността на специалните служби, които не бих желал сега да коментирам. Разбрах, няма да ги коментирате. Засегнахме Западните Балкани. Казахте ми, че там положението с нашата агентура, така да се каже, е било добро по ваше време. Надяваме се искрено, че е такава и в момента. Искам да вярвам, че е доразвито това, което остана след мен. Няма как да не ви попитам обаче за Афганистан и атентата, който се случи там и то в дипломатическа зона.
Защо и беше ли проспано това всъщност от разузнавателните служби на всички държави, които се намират там? Говорим за около 60 жертви и над 300 ранени на 500 метра от българското посолство. За сега казват, че вероятната цел е била германското посолство. И от тук да ви питам, можете ли да свържете подобен акт самоубийствен, например, с взетото решение на върха на НАТО за включването на Алианса в антитерористичната коалиция? Твърде близко е времето между този атентат и решението на НАТО за включването на НАТО в антитерористичната коалиция, което за мен има преди всичко политически характер. Тъй като реално в коалицията, предвождена от Съединените американски щати, по същество участват почти всички държави на НАТО, които разполагат с подобни военни ефективи. Така е, политически характер. Атентата според Но вас що се не отнася, е такъв. Що се отнася до атентата? Вижте, Афганистан е държава във война. Тази война се води на всяка педия от територията на Афганистан. Ние сме наблюдавали в годините действията и на талибаните, действията и на Ал-Кайда. Днес сме свидетели на действията на Ислямска държава. Ислямска държава и нейните ръководители заявиха, че те ще развият своята дейност извън Близкия изток, извън територията на Сирия, извън територията на Ирак. И призоваха своите привърженици, своите симпатизанти да извършват терористични актове, да убиват неверниците навсякъде, където те се намират. С всякакви всевъзможни средства и по всякакви всевъзможни начини. Очевидно е, че това е терористичен акт, който е добре подготвен, който е предназначен да предизвика големи поражения, да нанесе големи поражения, да предизвика жертви. И в този смисъл той отговаря на профила на дейността на Ислямска държава и на Ал-Кайда. Въпросът е защо дипломатическите мисии? Защо в този район? Защото това е част от войната, която и Ислямска държава и Ал-Кайда водят срещу неверниците, а неверниците това сме всички ние, цивилизования Запад и цивилизованите държави, членки на НАТО и на Европейския съюз. Това е за мен обяснението и този терористичен акт не е единствения в тази зона на Кабул, която въпреки, че е най-охранявана, ето нейната система за охрана предполага и такива пробиви. Ние само преди известно време имахме подобен и то с тежки поражения терористичен акт срещу военна колона на НАТО, също почти в центъра на Кабул. Тоест да не търсим конкретно политическо послание от страна на... Може да се търси къде? Такова послание. Къде? В кое решение? В какво от случаите са неща в последните? В начина на провеждането на този терористичен акт и, както вие сама определихте, обектите, срещу които той е извършен в Кабул. А каква е възможно да бъде, или да не ви измъчвам толкова, защото няма как да знаете, но все пак каква е възможно да бъде причината за това, което се случи, тъй като наистина този район, за който вие казахте, е доста добре охраняван. Най-малкото изостря вниманието на всички държави към това, което се случва в Афганистан. Причината се крие първо в обстоятелството, че, както казах, Афганистан е в състояние на война. И едно такова състояние на война предполага и възможности за извършване на подобна терористична дейност с такъв огромен мащаб. Там има достатъчно оръжие, има достатъчно фанатизирани привърженици и на Ислямска държава, и на Ал-Кайда. А освен всичко друго, сега е сезона за активизиране и провеждане на сериозни действия от страна на талибаните, които се борят срещу централното афганистанско правителство. Така че аз не виждам изненада в извършването на такъв един терористичен акт. Българското военно разузнаване присъства само в Афганистан или Държавната агенция за разузнаване също има свои представители? Това вече е много, което искам да ни кажа. Твърде конкретно е, но аз мисля, че българското разузнаване в неговите разновидности присъства в рамките на своите възможности. Еха, колко скромно го казахте. Добре, надяваме се обаче възможностите да са по-големи, да не са скромни. Последно искам да ви попитам, тъй като изказването на Ангела Меркел, насочено срещу досегашните съюзници, които тя визираше, Великобритания и Съединените щати, вероятно с Доналд Тръмп, не може вече Европа да разчита изцяло на тях. Означава ли това, че сме в нова ситуация, в която Германия ще иска така отново да е начало на Европейския съюз? Същевременно... Ние безусловно се намираме в нова ситуация по отношение
релацията Европейски съюз Съединени американски щати с встъпването в длъжност на новия американски президент, който, който демонстрира нови виждания и нови приоритети в политиката на Съединените американски щати. Аз не мисля, че Германия се оттеглила или е почувствала някаква заплаха за лидерската си роля в Европейския съюз. Германия е и ще продължи да бъде един от локомотивите на развитие на Европейския съюз, но трябва да имаме предвид, че Германия също се намира в предизборна среда и обстановка. И така втвърдяването, ако можем в кавички да го кажем, на линията на госпожа Меркел, на изказването на госпожа Меркел, според мен има главно вътрешно политически характер и цели така укрепване на нейните позиции предвид предстоящите парламентарни избори. Нищо ново, т.е. всичко е наред. Това е просто за вътрешно политическа употреба интерес. Не само, разбира се, но доминантното според мен е това. Емануел Макрон, обаче, новия президент на Франция, посрещна Путин във Версай, некъде да е другаде. Не се държа особено любезно. Успя да го нахока за пропагандните медийни канали, а и не само в тази насока. Какво да очакваме от Макрон? И така, ще има ли някакво съревнование този път между Меркел, Германия и Франция? Разбира се, Меркел ако спечели, но за сега изглежда сякаш тя ще и следващия канцлер и новия президент Макрон. Ще има ли надпревара? В рамките на шегата бих си позволил да кажа, че трябва с интерес да наблюдаваме взаимоотношенията между Макрон и госпожа Меркел и да видим дали ще се потвърди прогнозата на Марин Ле Пен в разговора и в диспута и с Макрон, че Франция така или иначе ще бъде управлявана от жена. Дали тя, дали госпожа Меркел, в случая няма значение. Мисля, че, извън шегата, разбира се, сериозно, мисля, че със своите първи стъпки президента Макрон показва, че е силно проевропейски ориентиран. Че ще държи за утвърждаване ролята на Франция като водеща държава в Европа и очевидно показва, че ще държи на френското достоинство. Аз не мисля, че нещо странно се е случило по време на срещата му с Путин, но той просто изпълни предварително заявените си намерения за това как ще се държи и как ще поставя нещата пред руския президент. Твърдо. До толкова, доколкото е възможно в рамките на един такъв език, който е позволен между държавните. Между държавните глави. Вижте, обстоятелството, че Путин е първият държавен глава на такава велика държава, който посещава Франция, не е без значение. Не е без значение, че независимо от сегашното състояние на френско-руските отношения, тези отношения имат дълбока история и тази история тепърво ще бъде обогатявана. Добре, да видим. Благодаря ви много за този прочит, който направихте за нас, генерал Кирчо Киров, на гости в студиото. Благодаря и на вас, че бяхте с нас и тази седмица. До скоро!